Добър вечер, драги зрители. Дикена Марош урезкате сар готвил. Сар помаги опером. Видео Кирил Манги чекала само. Я шаве отива че. Нали трябва да се научи. Бо това чо хумеро бачи керда. Аз после Гошо. Керапти ке буд зурали пица. Джам тре. Пица пепероника керапти. Хабарел? Стига, чакай малко. Ала покажи да гледат как се прави тесто. Не всеки може да го прави. Трябва, като го стискаш на него, много яко да пада. Ама още е твърдо. Чопай. Кажи си рецептата, бе. Рецептата е... Престилка Кирилач. Сега, бива ли готвач без престилка, нали разбираш? Той гробен ли? Рецептата е брашно. Взимаш прясно мляко, стопляш го, сипваш в прясното мляко ванилия и го размъкваш. Ванилия? Да. Чорпай. Сипваш ванилия и лека по лека почваш да бъркаш. Трябва да се получи, сега кръга на шегата, трябва да се получи едно по-рядко. Мая, аз пък ванилия. Мая се сипва в млякото, извинявайте. Няма проблем. И ето така продължавате да го мачкате. Представете си, че мачкате цици. И 10 остава просто уникално. Ти няма ли да се пробваш без Етко? Ти не си по тая част. Аз умея да правя само мусака и леща. Аз не съм по тестата. Твоята жена не е по тестата и затова. А моята жена научи да прави теста. Да. Що ти пици, бокуци, сипваш водичка. Значи пица ще направиш. Да, пица пеперони. Залчета не е ли по-добре? Залчета има още, бе. В печката има се забравиш. На Звездев. Да. На Звездев с пудра. Нали така беше? Така няма чу. Последни думи? Почти е готово. Почти е готово. Ето гледате. Да. После ще ви покажа какво се е получило. Ман, нищо не ми мушува. Халя съм. И така.